втори тон. Верата си не предавам, това е мой закон. Вече в мене сила прилив на тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. От улица възпита знае моя втори тон. Верата си. Здравейте, скъпи приятели, вие сте с The Street Show, аз съм СПС Каратиста, а днес ще реагираме на песента на Готста Кангал и неговия Квартал. Ако това съдържание ви харесва, искате да подкрепите канала, ударете бутона абониране, харесайте видеото, пък нека започваме. От улица възпита знае моя втори тон. Верата си не предавам, това е мой закон. Вече в мене сила прилив на тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. От улица възпита знае моя втори тон. Верата си не предавам, това е мой закон. Вече в мене сила прилив на тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. Няма да съм слаб. Това е много готино. Това ми прави впечатление. Клипа започна в центъра на Бургас, на Тройката. Който е ходил в Бургас, знае къде е Тройката. Но предполагам, че всеки един от вас, който гледа това видео, е ходил в Бургас, на море поне. Хареса ми факта, нали, как започва с черно-бяло, цветно, как се разхожда по улиците, нали, казва Квартала, това е мой район, нали, втория му дом, и как улицата пази тайни. И сякаш клипа така започваш, нали, как той ходи по бургаските улици, малко ми навява, че сякаш има някаква носталгия към едно изминало време, когато е излизал с приятели, когато тинейджърските му години, когато са били, и малко след това, поне така ми изглежда на мене. Сякаш минавайки си спомня за лудите години. Ако бъдем реалисти, нали, смисъл реално погледнато, може би и черно-бялото това символизира изминалото време. А пък цветното е настоящето. Нека продължим. Няма да съм гатли, няма се ядосвам да не късам жили вратни. Спокой брат, не през проблемите минам. 5 човека уважавам, другите ги заебам. Готсата Кангал на махалата ги не... Това е хубаво. Наистина, може би малко цинично казано, но ето го, той си казва 5 човека уважавам. Тези, които са го подкрепили, тези, които са били с него преди той да стане известен, които са го видяли и в трудни моменти, са били до него и в възходи, и в падения, и във всичко. Това ми хареса. Центъра на Бургас виждаме. Това е... Той си каза, нали, през проблемите е минавано, и самият текст започва много смислено, много силно. Готстата, по принцип, всичките му песни са супер смислени, са супер хубави послания. Евалата за което. За малко слава и пари, няма стана папагал. Пак съм леко не доспал, но поне съм се наял. Със сълзите на очите много истини видял. Мъжка дума казвам, тя за мен е закон. Мене можеш, ма опашиш и да бъркаме бетон. Беге рапа на балон, аз съм някакъв еталон. Летва дето да прескочиш и ти трябва някакъв фон. Дисциплина, хъс, амбиция и вяра, чест, борба, воля на кантара. Целият живот е някаква луда надпревара. Кой от кой е по-красив, кой парите ще прекара. На зобани на хап и си мисля, че са батки. Качува си газа на стори, много сте ми жалки. Не съм тъп, поиграх се с тия шматки. Елате да въгушна инфлуенсърчета сладки. Днеска ще съм по-силен, утре да съм по-ухилен. Днеска ще съм по-скромен, утре да съм по-огромен. Днеска ще съм по-смирен, утре да съм по-активен. Днеска ще се по-моля, утре да покажа воля. То беше много хубаво. Той се обърна и към инфлуенсърите, така наречени български, което е факт, нали. Той няма... Хареса ми, нали, това, че той си поставя цели. Днеска ще съм това, за да мога утре да бъда това. Днеска ще съм това, за да мога утре да съм... Де факто той днес преборва себе си, утре
да е по-щастлив, да е надградил себе си и това. Тези послания хубаво хората и по-младото население на България, които слушат рап, нали, разбираш, да се слушат наистина в тия думи, за да могат да си поставят цел. Днеска ще направя това, за да мога утре да съм това. Както примерно Гоцата. Гоцата не е се събудил в един момент и хоп, той е на топа в българския рап. Той е градил. Казва си, днес ще напиша този текст, утре ще го запиша, че за мой други ден да стигне до 1000 този текст. Ево, наистина каза, даже включително каза, нали, че не мога да го плашиш дори бетон да бърка. Това означава, че той казва, че не се плаши от тежка работа. Ево, наистина Гоцата, силен старт на 2026. Нека продължим. Това не е край на песента, това беше край само на първи куплет. От улица възпита е моя втори тон. Вярата си не предавам, това е мой закон. Тече в мене сила, прилива тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. От улица възпита е моя втори тон. Вярата си не предавам, това е мой закон. Тече в мене сила, прилива тестостерон. Квартала пази тайни, затова е мой район. Факт, че той спомена вярата. Нали, вярата, че се моли и това е хубаво, за което Евала, наистина. И това не го пее само в текстовете. Аз го следвам в социалните мрежи, Гоцата, не знам дали ще гледа това видео. Съм го виждал и на Великден и да не е някакъв голям празник. Ходи на църква редовно. Това е много хубав пример, за което също поздравления. И хареса ми, че припева е направен мелодично. А доколкото видяхте, куплета е по-агресивен, по-категоричен, твърд такъв. А доколкото припева е мелодичен. Песен, която наистина може да те накара да с малко смесени чувства. На мен ми харесва песента. Смятам, че стила, който Гоцата вкара през последните години в българския рап е много добър. И дано през 2026 има още тракове с Фирето. Или пък може би цял албум да направят заедно. Общ. Замислете се, стила на Гоцата и стила на Фирето. Единия от запада, другия от изтока. Топ комбинация, хора. Това е... хора, това беше песента на Гоцата Кангал и неговия Квартал. Смятам да кажа благодаря първо за всички, които гледаха това видео до тук. Смея да кажа, песента е много хубава, мелодична, клипа е много на място, по бургаските улици той пее за квартала си, тя така се казва Квартал в песента. Много ми хареса облеклото, което е избрал, но всичко е въпрос на гледна точка. На един ще му хареса, на друг няма му хареса. Аз бих се обърнал към Гоцата Кангал с това. Благодарим ти за музиката, която правиш. Продължавай се така. Много хора те харесват, много хора те слушат, много хора слушат твоите послания. Така че бутай здраво нагоре. Бургас, града на трите ленти все пак. Както се пеше в една много известна песен на ЕЦЦ. Добре, хора, благодаря, че гледахте това видео до край. Това бях аз, ЕПЦ Каратиста, вие бяхте с The Street Show. Знаете, като минем 2000 абоната, ще пуснем някакъв мърч, определени бройки. Ако ви харесва съдържанието на канала, подкрепете го, като се абонирате, цъкнете един палец. Чао и до следващия път.